Предложения за маломерни паралелки в 5 добрички училища са внесени в Общинския съвет, който ще заседава утре. Постоянната комисия по образование вече има положителен отговор на докладната. Такова е и становището на началника на регионалното управление към Просветното министерство. Не са повече паралелките от предходни години. Тоест не наблюдаваме нещо драстично като проблем, което да ни притеснява. Става въпрос за професионална гимназия по аграрно стопанство и за професионална гимназия по ветеринарна медицина. Още една паралелка в средно училище Димитър Талев, която касае ученици в 12-ти класа. Нормативната уредба регламентира, че такава паралелка трябва да бъде запазена. И разбира се, някои паралелки, които се отнасят до начален курс, визирам втори или трети клас, имайки предвид, че там е обословено минимумът в първи клас да бъде 16 ученика и тъй като не само в началото на годината, а и през цялата учебна година и цялата календарна година се наблюдава движение на ученици не само в града, от училище в училище, но и към други училища в страната и чужбина. Нормално е, след като се започне учебната година, да настъпят промени в следващ клас, а още по-нормално е родителите, които вече са свикнали със среда в определеното училище и с педагогически екип да искат децата им да продължат там. Всички тези аргументи и съображения, разбира се, дават възможност на колегите общински съветници, както и досега, надявам се, да подкрепят тези предложения на директорите, които са подкрепени от общинска администрация и се надявам утре да бъдат подкрепени от общински съвет.